Ракияман. Какво става, хора? Днес ще направим пранк на баба. Ще изсипим в една чаша, чакайте. Ще сипим в една чаша вода и соев сос. Така, изсипваме вода. И ще сипим соев сос и ще й кажем, че това е кола. Бабо! Бабо, ела! Искаш ли кола? Кола? Да, искам. Оли, как обичам кола. Опитай още. Давай, за да усетиш вкуса. Ау! Какво е това? Познай. Какво е това? Соев сос. Оли! Много заболяваме това. Този Мишо! Пак ме измами. Да, заболя то. Вижте и там какво има. Има ли да стреля? Добре, дай в беката. Не, виж. Той само барото, виж. Той нищо не става, той от барота да и се чува. Може ли? Искаш ли по тебе да стрелям? Не, бе! Добре, дай по мене, виж. Виж, бе, нищо няма да стане. Добре, бе, добре. Майко ти ще. Да, той просто... Да, нищо не е. Ама дай да го сложим, че е предпазител. Нали нещо да стане, хора. Може да падне някакъв апартамент. Да, бе, ще падне апартамент. Ajanana wale daba bran ari sani up afa finikito мамбаде afa finikito финосник. Здравейте, хора, пак съм с Мишо и моя приятел Георги. Ние ще нареждаме големи купчета до тавана. Така, сега ще подпрем телефона. Той не се вижда малко. Добре. Айде, почваме. Ако този клип събере много абонати, ще направим клипче как хвърляме един воден балон върху един човек. Добре, ако искате. Пишете в коментарите. Да, аз. Ще можеш ли? Ще мога, да. Вди го бързо! Не! Ма хората не могат да влизат. Няма Мишо, утре. Чакай, така. Ой, боже! Не! What the fuck is this? Нищо.